Искаш ли да станеш успешен като Илан Мъск, Бионсе, Доналд Тръмп, Стив Джобс? Знаеш ли, всъщност не е нужно да бъдеш като тях, за да бъдеш успешен. Не е нужно да преследваш чужди мечти или цели. Нужно е да бъдеш себе си. В това се крие философията на успеха, според Норбеков. В книгата Философия на успеха той излага своите съвети и своята универсална рецепта за успех и щастие а именно да живеете вашия живот и да вървите по своя път. В книгата Философия на успеха ще откриете съвети за това, как да оцелеете, когато попаднете в период на черна дубка как да живеете с днешния ден как да престанете да се безпокоите и да започнете да решавате проблемите си и много други. И както казва автора, Бъдете себе си и не се опитвайте да постигнете ненужни цели. Вглеждайте се в себе си, за да разберете от какво наистина имате нужда. Така ще постигнете успех.